Уважаеми съмишленици, скъпи приятели, дами и господа! Аз няма да започна патетично. Ще започна малко сентиментално, мога да си го позволя след толкова години в политиката. Радостен съм, че на входа на тази зала, с която имам доста политически спомени, аз получих един подарък. Това е една невероятна българска книга "Българи" на Ефрем Карамфилов. Издание 1973 година. Един голям, изключителен народопсихолог на българите. И това е част от наистина уникалната, силната кампания на АБВ "Подари книга на приятел". Но, за да не остана длъжен, аз поемам ангажимента ние от АБВ да дарим книги на 50 български читалища, за да укрепим, обновим техния книжен фонд. Чухме в началото подгряващо едни незабравими български песни, впрочем и някои нови. И аз се радвам и благодаря и на Тони Димитрова, и на Дани Милев. След малко сигурно ще изригне вулкана Николина Чакърдукова. Всичко това ми дава основание да ви обърна внимание, че има една друга кампания. Кампания, с която АБВ подкрепя твърди квоти за българска музика в националния ефир. Мисля, че това е също част от голямата идея, от каузата да съхраним, да възродим българското в културата и не само в културата. Стана дума за това, че тази зала е в немалка степен символична, знакова за АБВ. В личен план мога да припомня на старите приятели, че 2006 година от тук стартира нашата победоносна кампания за президентските избори. Вярвам, че и сега ще имаме наистина значим успех, след като правим първите си стъпки тук, в тази препълнена, емоционална, възторжена зала. А в тези избори, драги приятели, АБВ влиза със самочувствие. Със самочувствието на една партия, която е най-динамично развиващата се. Аз съм историк, знаете. Няма друга партия, която за една година да е скочила на 15 000 членски състав. Има други партии, които са паднали с толкова, но някоя, която да увеличила членовете си така мощно, така динамично, няма. И това е знак, един от знаците, впрочем, че АБВ от тук нататък става незаобиколим фактор, че идеята на някои партийни лидери за монопол в лявото пространство остава назад, далеч назад в историята. Бъдещето е на АБВ. Убеден съм в това. Макар и млада партия, АБВ е парламентарна формация. Не просто. АБВ има своя авторитет, своето влияние в българския парламент, независимо дали става дума за енергетиката, независимо дали става дума за икономика, образование, здравеопазване или сектора сигурност. Нашата експертиза е високо ценена. Нашата позиция е такава, че всеки, независимо дали е съгласен или с нея, се съобразява. Ще направя едно малко отклонение. Не е в контекста на изборите, но е важно с оглед на политическата ситуация. Тежка полемика се вихреше последните дни за реформата в съдебната власт.
Получихме тежки упреци, да не кажа хули, заради нашата ясна и последователна позиция от началото до края. Такава е позицията на АБВ. Мина едно гласуване. И сега разбирам, чувам, чета от представителите на партията мандатоносител да казват: ама чакайте, има опасност от Брюксел или от Венецианската комисия някой да ни дърпа ушите заради тази постановка за политическата квота, за политическия похлупак, мога да кажа, над прокурорската колегия. Сетиха се. И трябва да им го каже някой отвън. Но когато ние устояхме тази позиция, знаете как ми отговаряше измисления генерал с неговите 23 щика в парламента. Но АБВ няма да спре до тук. АБВ има своите мащабни идеи за трайна, дълбока реформа в политическата система. Ония ден се чу вече от друга страна на парламента: дайте да свикаме Велико народно събрание. А това не беше ли идея и на АБВ? Само че като свикаме Велико народно събрание, ще променим и онова, което касае, ако това се налага, и съдебната власт. Но ще отпочнем от дълбоко и с дълъг хоризонт проблемите на политическата система, където има нужда от наистина голяма, значима реформа на политическия модел. Започвайки, разбира се, от идеята за президентска република. Защото в България трябва да има ясен ангажимент, висока отговорност на властите. Президентската република може да даде такава отговорност. Минавайки през идеята за пряката демокрация, някой да говори, освен АБВ в тази кампания, че предстои и референдум. Някой, освен нас, да говори, че освен електронното гласуване, което не подлежи на съмнение, имаше две други идеи, които са наши, които са наша кауза за мажоритарния избор, защото хората имат право и ме питат навсякъде за това, да избират и личности заедно с партиите и за задължителното гласуване. АБВ ще отстоява тези идеи и сега по време на кампанията, и особено след това, когато ще внесем своите нови, стари идеи за промени в закона за референдума, защото ние искаме да реабилитираме идеята за пряката демокрация в България. АБВ е носител не само на силно духовно начало, за това, което говори и мога да говоря с часове. АБВ е носител на реалната, на истинската идея за реформа на българската политика и на другите сектори. В тези избори ние влизаме, скъпи приятели, с самочувствието на успяваща сила и в управлението на страната, в изпълнителната власт. Спомняте си колко сме спорили, някои от вас участници в тези дискусии. Да имаме ли ангажимент към изпълнителната власт? Да участваме ли в правителството или не? Решението беше за скромно, от гледна точка на числено присъствие, участие. И нашия представител Ивайло Калфин изразява тази воля на АБВ. Сега от дистанцията на времето, пак за по-малко от една година, мога да кажа: АБВ, лицето на господин Калфин, на другите ни представители в изпълнителната власт, показа наличието на висок управленски потенциал, с който всеки трябва да се съобразява от тук нататък. Не само сме фактор на стабилността. Ивайло Калфин направи реформа, която никой не посмя да отпочне за тези 25 години. Пенсионната реформа. Обърна се с лице към проблемите на младите семейства. Зае твърда позиция по темата за доходите, минималната работна заплата и така нататък. По темата за заетостта също имаме видими резултати. Очевидни резултати. 7-8 години
след като бяхме на дъното. С други думи, тази стъпка, която ние направихме, беше оправдана. И този висок управленски потенциал, който доказва, че АБВ може, че АБВ събира ума и таланта на нацията, това трябва да го реализираме сега и в местната власт. В местните избори ние влизаме с една широка палитра, различни форми, формати на участие. Имаме много силни, интелигентни, умни, убедителни кандидатури. Както казваме ние от една агитка, няма да й правя реклама, като ги погледнете и са най-красиви и са най-добри. От всякъде. Извън шегата, наистина, благодаря на местните организации, че успяха да извадат толкова силни и убедителни кандидатури. На много места аз виждам, че това са кандидати, които в много отношения превъзхождат сегашните кметове и другите конкуренти. Ще започна, може би, от София. Логично е да кажа няколко думи за позицията на АБВ да подкрепи кандидатурата на Георги Кадиев за кмет на столицата. Защо? Сигурно се питате. Защото Георги Кадиев е доказал своите професионални качества. Доказал се в политиката като човек, който познава добре проблемите на столицата и предлага ясни, убедителни, алтернативни решения. Независимо дали става дума за имот в парка, за топлофикация, за някакъв конкретен друг проект на територията на столицата. Кадиев е не просто човека, който с своята обаятелност, с своята атрактивност би могъл да спечели изборите. Георги Кадиев е човекът, кандидатът, който може да бъде по-добрият кмет на София. Убеден съм в това. Ние с Георги имаме различни мнения по редица въпроси и не го крием. Понякога и публично сме спорили. Защото така разбираме ние коалиционната политика. Така разбираме, ако щете, политиката, взаимоотношенията в лявото пространство. Мина времето, уважаеми приятели, дами и господа, мина времето, когато единството се разбираше като единомислие. То е просто единодействие. Майсторлъка е в това да успееш да преодолееш различията и в крайна сметка да има еднопосочно действие. Ние тук в София го постигаме. Но основание за самочувствие и за високи очаквания ми дава и това, че ние имаме много силни кандидати за районни кметове. Млади, подготвени, убедени, надъхани в най-добрия смисъл на думата. Ето това е лицето, новото лице на АБВ. Ако обърнем погледа към нашите кандидати в страната, изключителни личности има. Хора, които са участвали в предизборни битки. Някои са печелили, други са били на ръба. Хора, които са доказани управленци, общинари, макар че това ми дразни ухото, като понятие. Хора, които биха могли наистина да влеят нова жизнена сила в управлението на общините в местната власт. Уважаеми госпожи и господа, в началото на годината аз имах очаквания, ако не за триумф на коалиционните отношения вътре в левицата, то поне за един важен период на сближение и на единодействие.
Воден от тези съображения от тук, от тази трибуна, аз подадах ръка на партиите, на лидерите от левицата, но както знаете, отговора беше груб, даже бих казал невъзпитан. Нищо, преглътнах. Мина време, няколко месеца по-късно. Написах и специално писмо, което предложих да се видим, да поговорим, защото времето минава. Защото губим темпове, губим динамика, което може да се окаже, ако не фатално, драматично за бъдещето на левицата. Този път отговорът беше мълчание. И така, единодействието между партийните централи, между АБВ и Позитано не се случи. Нашата идея, нашето виждане беше участваме в тези избори само в коалиция. Наложи се да направим компромис, за което аз поемам своята отговорност. Има 40 общини, около 40, в които АБВ едностранно, без никакъв знак от другата страна, подкрепа кандидатите на БСП. Защо? Защото ще бъде грехота ние да похарчим добри кметове, добри управленци, заради ината на няколко души. Не на партия. И моля и медиите този път да бъдат коректни в отразяването. Моята критика е към една шепа хора, които са се затворили, капсулирали. АБВ, мисля си, имам самочувствието, даде един добър урок по коалиционна култура. Дано да бъде разбран в бъдеще, ако не сега. И се радвам. Радвам се, че има и един друг стил, един друг подход. Защото от половин дума за София, Пловдив, Бургас, ние се разбрахме с партия Български социал-демократи. Коалиция Сердика, тук в София, е коалиция основана на това партньорство. На едно добро партньорство. И тук отново ме гони носталгията. Няма да забравя с колко труд, с какви спорове, с какви тежки дебати, нелицеприятни, денонощни, ние постигнахме край на тази 100-годишна война в българската левица с покойния доктор Дертлиев. Да споменем името му с добро. Няма алтернатива единството на левицата. Дано го разберат всички. Така както го разбраха български социал-демократи, така както го разбраха левите земеделци от Александър Стамболийски и редица други партии. Но на този етап, разбира се, изборите не са време да се преброим коя партия колко симпатизанти има. И изборите не са просто сблъсък на лявото и дясното. И не толкова с сблъсък на левица и десница. Изборите просто са една възможност България да има по-добрите кметове. България да има едно солидно ядро, основа на своето управление. И АБВ ще даде своя принос за това. С кандидатите си за кметове, за общински съветници, с силните убедителни идеи, които има във всяка една община. Радвам се, че всеки кандидат, който излиза пред аудиторията, има своята програма. Не абстрактна, не отвлечена, конкретна, обърната към проблемите на инфраструктурата, на здравеопазването, на образованието, на читалището. Тоест, нашите хора са пределно земни. И това е печелившата линия. Аз съм сигурен, че нашите кандидати не просто ще бъдат забелязани, те ще бъдат подкрепени. Те имат своя шанс да победят. Няма да се ангажирам с някаква бройка, с процент за тези избори. Защото наистина е много пъстра картината на изборите.
Но едно мога да кажа. Имам очакването, имам самочувствието, след като видях много от избирателните региони, че на 25-ти вечерта, някъде около 7 часа, когато социолозите отворят своите прогнозни проучвания, ние, ръководството на АБВ, всеки един от нас ще има аргументите, ще има самочувствието да каже, че АБВ наистина е най-бързо прогресиращата, най-перспективната партията на бъдещето в България. На добър час и успех, скъпи приятели!